Здравейте! Аз съм доктор Клара Бълджиева и съм председател на Националното сдружение на педиатрите специалисти от извънболничната помощ. Като такъв специалист работя вече и в Медико-дентален център Кристал, не само защото там са предоставени добри условия за работата на специалистите от извънболничната помощ, но и защото там има много семейни лекари, които поради високия си професионализъм имат записани много деца в своите пациентски листи, което пък е основа на съвместната ни дейност за добра работа в екип. Темата, по която ще беседваме днес, е как да предпазим децата си от рак на маточната шийка. Високата честота и изключително неблагоприятна прогноза на това заболяване определят значението му като тежък медико-социален проблем в световен мащаб. Ежегодно в света се регистрират около 500 000 нови заболявания и 250 000 смъртни случаи. На 2 минути една жена в света умира от рак на маточната шийка. В Европейския регион на Световната здравна организация всяка година се регистрират нови 60 000 случаи на заболяването, като почти половината от тях умират от рак на маточната шийка. Анализът на данните показва обаче, че има огромни различия между показателите за заболеваемост и смъртност в отделните страни. Най-висока е тежестта на проблема в Източна Европа, където средната смъртност от цервикален карцином е над два пъти по-висока, отколкото в останалите части на региона. За сравнение, в страни като Румъния, Албания, Сърбия, Черна гора и, за съжаление, България, честотата на заболяването варира в границите между 24-27 на 100 000 жени, а на смъртните случаи 10 до 13 на 100 000 жени, докато в страни като Финландия, Швейцария, Малта, Италия, Испания, Холандия, смъртността е сведена до около 2 на 100 000 жени. В България, за съжаление, е трайна възходящата тенденция на годишните показатели на заболеваемост и смъртност в последните години. От 1981 до 2007 година се регистрира три пъти повече за заболявания от рак на маточната шийка. 10 на 100 000 през 1981 до 28,2 през 2007. Броят на новооткритите заболявания годишно е от порядъка на 1100-1200 случаи, а смъртните случаи са между 350 и 400, което означава, че всеки ден една българка умира от рак на маточната шийка, а три други жени заболяват от рак на маточната шийка. Освен това, в редица области, 11 от страната, се надвишава средната граница за страната и се достига до 42 на 100 000 жени. Днешната тема не случайно е избрана от екипа на Дечко БГ да бъде точно на 22 януари, защото от 21 до 28 януари за шести път у нас отбелязваме Европейската седмица за предпазване от рак на маточната шийка, която протича под мотото «Заедно срещу рака на маточната шийка избери живота». След старта на Националната програма за първична профилактика през 2012 година, България се присъедини официално към повече от 40 държави в света, които заплащат имунизацията на заболяването, срещу заболяването с публични средства. За ранно откриване на заболяването обаче са важни и редовните профилактични прегледи при гинеколог. През последните 5 години, а вече 6-та се провежда Европейската седмица, фокусът е в рамките на превенция на рака на маточната шийка, но за създаване на една политическа платформа, която да осигури конкретни действия, които да подпомогнат ограничаване на заболяването,
а именно да бъде финансирана и първичната профилактика. През тази година обаче фокусът е поставен повече върху обществото и най-вече върху родителите на 12-годишните момичета, за които ваксината е препоръчителна и се поставя безплатно от държавата. Необходимостта от осигуряване, залага се на необходимостта от осигуряване на информационно решение на родителите, защото е необходимо да убеждаваме родителите. Ракът на маточната шийка е с потенциален риск. Той е с отложен старт. Той е следствие на персистираща, което означава хронична над 6 месеца инфекция, а не остро инфекциозно заболяване като хепатит, менингит, морбили. Тоест, ракът на маточната шийка не е непосредствена заплаха за живота и здравето на детето към настоящия момент. От друга страна, липсата на клиника при първоначално заболяване, а и години след това, води до подценяване на необходимостта от ранна профилактика. В подкрепа на борбата с заболяването на 6 февруари ще се проведе концерт заедно срещу рака на маточната шийка «Избери живота» под патронажа на председателя на 41-то Народно събрание, госпожа Цецка Цачева. В основата на, като първопричина на заболяването, е установена пряката причинно-следствена връзка с човешкия инфекция с онкогенен тип на човешки папиломен вирус. Тоест 99,7% от случаите се причиняват от високорискови онкогенни типове на човешкия папиломен вирус, които от всичките 100 типа, от над 100 дори, 40 от тях свързани с инфекции в гениталната област, обаче 15 са високорискови, които могат да предизвикат онкогенеза. Като е установено, че най-голям дял имат 16 и 18 тип. Те причиняват над 71,5% от рака на маточната шийка, следвани по честота от 45, 31 и 33. С тези 5 типа са свързани над 80% от заболяванията от рак на маточната шийка. Рискът от персистиране, от хронифициране на инфекцията, която се явява задължителен причинен фактор за рак на маточната шийка, е от типовете с най-високо онкогенен потенциал. Защото гениталната инфекция се приема като с човешки папиломен вирус се приема за най-честата полово предавана вирусна инфекция, с висок процент заразяване и включително на жени на сексуално активни жени и над 75 до 80% риск от пожизнено заразяване. Тоест, на практика, всяка жена прекарва една или повече инфекции с човешки папиломен вирус, които са най-чести в първите 3 години след сексуалния дебют. Рискът, разбира се, нараства при по-голям брой партньори, общо и за конкретния период. От друга страна, особеностите на имунитета благоприятстват предаването на инфекцията и трудното самоочистване. Защото тази инфекция протича с високорисковите типове на човешки папиломен вирус, до известна степен скрито от имунната система на макроорганизма, защото тя е с предимно локален характер на ниво кожен и лигавичен епител. Само при 50% от случаите на инфекция могат да се наблюдават серумни антитела. И затова, т.е. не е достатъчно антигенното дразнене да се произведат голямо количество антитела, вирусни утилизиращи, които да разпознаят и унищожат вируса при следващата му атака. Тоест, имунният отговор при естествена инфекция е типово специфичен,
но не винаги има протективен, защитен характер. Жената не е предпазена от повторно заболяване, дори от същи или други типове на човешкия папиломен вирус. Хубаво е, че по-голяма част от цервикалните инфекции с човешки папиломен вирус са временни, преминават без цитологични лези, а обаче в 25, т.е. има 80% възможност за самоочистване. Обаче в 20% от случаите инфекцията не завършва със спонтанно оздравяване, а напредва бавно и стъпаловидно от ниско към високо степенна цервикална лезия, т.е. от предраково заболяване до инвазивен карцином. При нелекувани жени периодът между инфектирането и развитието на рака на маточната шийка се измерва с десетилетия. Той може да трае 20 до 30 години, тъй като честотата на инфекциите е най-честа в първите години, най-често в първите 3 години след сексуалния дебют, т.е. 16-20 годишна възраст. Най-засегнати са жените между 40 годишна възраст. Презервативите, които са ефективни за предпазване от много полови инфекции, не са достатъчно ефективни за предотвратяване на зараза с човешки папиломен вирус, защото той може да се открие по кожата, която не е покрита от презерватив. Така че толкова лесният начин на инфектиране, дали той прави трудна профилактиката? Не е точно така. Защото профилактиката днес бива първична, вторична и третична. Първична е профилактиката на дадено заболяване, което предполага да се предотврати неговото възникване, да не се допусне заболяването. Ваксините са пример за такава профилактика. Вторичната профилактика е, когато се вземат мерки за ранно диагностициране, ранно откриване на заболяването, които мерки да служат и до ограничаване на по-нататъчното му развитие. Относно рака на маточната шийка, това е вземането на цитомаска, която се извършва по време на профилактичен преглед при гинеколог. Целта е да се открият увредени клетки, индикация за развитие на заболяване. Тя е най-бързо информативният, лесно достъпен метод, така че освен профилактичен, той е и диагностичен, но не е терапевтичен. Цитомаската не може да предпази от инфекция с човешки папиломен вирус, а установява евентуалните последствия от такава инфекция. Разбира се, цитомаската дава възможност на лекаря да предприеме последващи действия и затова е изключително важно тя да се спазва. Третичната профилактика вече цели да предотврати усложнение на заболяване. Пример относно инфекцията с човешки, относно рака на маточната шийка, това е оперативната намеса при вече наличие на рак на маточната шийка, която е предприета с цел да предотврати разпространението на карцинома и да предотврати по-сериозно усложнение или дори да предотврати смърт. Ваксинопрофилактиката е най-ефективна в тези случаи. Тя е първичен метод на превенция. Имунната система разпознава специфични участъци от причинителя, това са антигени, и изработва срещу тях специфични белтъци, антитела, които разпознават и унищожават причинителя, без да се предизвиква заболяване. Ваксините срещу рак на маточната шийка са едно от най-високото достижение на съвременното здравеопазване. Те са субединични, получени с рекомбинантна технология, съставени са само от вирусния повърхностен L1 протеин на човешкия папиломен вирус под формата на вирусоподобни частици, т.е. те не съдържат двойно верижната ДНК на вируса, следователно те не могат да предизвикат инфекции. След прилагането на ваксината в организма се създава специфична
имунна защита срещу тези антигени. Във ваксините се съдържат и помощни вещества, адюванти, които да улеснят и да потенцират имунният отговор, да го направят по-силен. Така организмът успява да се защити ефективно от инфекция, без да развие болестта. Ваксините срещу както рака на маточната шийка трябва да бъдат ефикасни от една страна и с дълготраен ефект и, разбира се, да бъдат безопасни. Ефективността на двете ваксини е оценена над 90% по отношение на превенция на предракови изменения и рак на маточната шийка. Причинно свързани обаче за съдържащите се във ваксините онкогенни типове 16 и 18, които, повтарям, са отговорни за над 71,5% от заболяванията на рак на маточната шийка. Обаче тази ефективност е толкова висока преди започване на полов живот, т.е. преди да има среща на организма на детето с рака на маточната шийка. Най-високата честота на инфектиране с човешки папиломен вирус и то с високо рискови типове се наблюдава в първите 3 години от социалния дебют. Чрез клинични проучвания е доказано това. Когато момичетата не са водили полов живот, ние ги наричаме наивни по отношение на човешкия папиломен вирус. И вакцинацията ще може да предотврати не заболяването само. Тя може да предотврати заразяването с човешки папиломен вирус, когато пикът на инфектиране, рискът от инфектиране е най-висок и така ще предпази детето в бъдеще от развитие на персистираща инфекция с високо рисков тип на човешки папиломен вирус и развитие на рак на маточната шийка. От друга страна, причината да се избере възрастта 12 години, за да се финансира имунизацията на тези деца в света и в Европа, е тази, че при момичета от 10 до 14 години нивата на антитела като отговор към вакцинацията са 6 пъти по-високи към към HPV 16, който е с най-висок онкогенен потенциал, и 3 пъти по-високи към HPV 18 в сравнение с тези при жени от 15 до 25 години. Затова, а защо са ни нужни толкова антитела в кръвта? Тоест, момичетата, които са до 14 годишна възраст, тяхната имунна система има възможност да даде по-силен, по-напрегнат имунен отговор. Колкото повече са антителата в кръвта, толкова повече ще достигнат и до цервикалната слуз. Среди клинични проучвания е установена правопропорционална зависимост между концентрацията на антитела срещу HPV 16 и 18 в кръвта и цервико-вагиналната слуз. Защото целта е създадените в кръвта, индуцирани от ваксината антитела, да бъдат в високо ниво в цервико-вагиналната слуз, за да могат те да неутрализират човешкия папиломен вирус, да не го допуснат да влезе в организма на момичета. А индуцираните от ваксините защитни титри на специфични антитела достигат пик към седмия месец, т.е. след последната инжекция. След това спадат, оставайки така плато от 18 месеца, като са все още поне 11 пъти по-високи от тези у жени, при които има изчистване на естествена инфекция. Но благодарение пък на имунната памет е установено, се прави в клиничните проучвания проверка на имунитета. След като е минал срок, да речем, от 5 или 8 години от заболяването, се провежда бустерна доза и се установява, че нивото на защитни антитела след тази бустерна доза
допълнителна, превишава в пъти това след първичната, третия прием на първичната имунизация. И двете ваксини са насочени срещу двата високорискови серотипове 16 и 18, като имат висока ефективност за намаляване на честотата на инфекции. Тоест, има висока ефективност към съдържащите се в ваксините 16 и индуцираните от ваксините анти-HPV 16 и анти-HPV 18 антитела. Образуваните обаче неутрализиращи антитела, които имат основна роля, е установено, че имат основна роля и в процесите на кръстосана протекция срещу невключените в ваксината онкогенни, високоонкогенни типове на човешкия папиломен вирус. Тоест, осигурява се ефикасна защита срещу предракови промени и рак на маточната шийка, ако ваксината е направена преди детето да е започнало полов живот, т.е. има надскачат се съдържащите се типове 16 и 18 от ваксината и се разширява широтата на ваксинална защита, когато се прави преди започване на полов живот. Кръстосана протекция се осигурява при близките до тези типове, които са филогенетично свързани с 16 тип, 31, 33, 35, 52 и 58. И свързаните с 18 тип, 45, 59, 68, като те причиняват 25% от случаите на цервикалния карцином. Кръстосаната протекция срещу следващите по честота след 16 и 18 типа, именно 31 и 45, се задържа във времето на базата отново на поддържане на висок титър антитела, доказано вече 7 година. Най-важното е, че нивото на поддържане на антитела срещу тези не съдържащи се във ваксината типове остава по-високо от нивото на антитела, получени при естествена инфекция. Тези данни потвърждават продължителността за поддържане на кръстосана ефективност на ваксините и към извънваксинални типове. Така че, точно за това е важно децата да бъдат имунизирани преди започване на полов живот. Ефикасността на ваксините, нивото на антителата на мястото на инфекция са от изключително важност. Но разбира се, е важно те да осигурят продължителност на защита. Защото когато вакцинираме момиче или жена, ние очакваме защита през целия сексуално активен живот. Клинични проучвания показват високи персистиращи нива на антитела срещу 16 и 18 тип вече 10-та година. Образуваните антитела, защитни антитела, се задържат високи нива над 10 пъти по-високи от нивата на естествената инфекция, включително и за извън вакциналните типове, като 45, 31, 33, 51, 56. А за някои, например 45 и 56, кръстосаната ефективност достига дори 100%. Тоест, по отношение на ефикасност и продължителност, ваксините напълно отговарят на нашите очаквания. Но за нас, клиницистите, е изключително важна и безопасността, защото за всеки лекар е важно преди всичко да не греши. Данните от целенасочени проучвания показват, които се провеждат непрекъснато. Разбира се, всяка ваксина, за да се предложи за употреба върху хора, тя е минала поне 10 години клинични изпитания, които включват и проверка на поносимост и безопасност. Става въпрос не само поносимост, да няма проблеми детето след провеждане на ваксината, след апликацията, но и
безвредност, а в дългосрочен план. Не само бързо преходни, защото поносимостта е много добра, което е установено не само чрез клинични проучвания, но вече и в нашата ежедневна клинична практика. Проблемите са преди всичко локални, на мястото на инфектиране и изключително бързо преходни. В света са предложени вече над 170 милиона вакцинални дози са приложени по света, които се следят от Световната здравна организация, от нейния глобален експертен съвет по безопасност на ваксините, който много стриктно ежегодно мониторира, регистрира и анализира данните, които са отклонения които са възникнали като проблеми не само в здравното състояние, но дори и в дискомфорта на вакцинираните деца. Така че според официално становище на Глобалния експертен съвет по безопасност на ваксините към Световната здравна организация, което е от юли месец 2013 година, ваксините, тъй като не съдържат ДНК на вируса, първо не могат да причинят заболяване. Все повече по света стават страните, които имат национални имунизационни програми и от данните, които са предоставени, този експертен съвет продължава да бъде спокоен относно профила на поносимост и безопасност на двете ваксини – бивалентна и четиривалентна. След поставянето, както казахме, са регистрирани няколко оплаквания, свързани местни реакции с отоки, зачервяване на мястото на поставяне, което е факт и страничен ефект и при други ваксини. Те, разбира се, отшумяват спонтанно и бързо. Гинеколозите също се присъединяват чрез обява в сайта на своята Международна федерация по акушерство и гинекология, също през юли 2013 година, отчитат отличния профил на безопасност и поносимост на двете ваксини, като споделят своите наблюдения, че една част от докладваните нежелани лекарствени реакции е болка на мястото на обождане. Затова казах, че има и дискомфорт. Разбира се, ваксините, за да бъдат безопасни, трябва да се прилагат, като се зачитат правилата и се съблюдават стриктно правилата за добра медицинска практика. Защото времето, по времето, което ние ги поставяме, особено за препоръчителните и заплатени чрез Националната програма ваксини, това е предпубертет и пубертет, когато, разбира се, могат да получат манифестация, автоимунни, хронични заболявания. Затова са правени редица клинични проучвания в различни части на света, мащабни, в които участват много над 18 000 в едно проучване, например, жени, и не е отчетена честота по-голяма на автоимунните заболявания или причината за прием в болница поради влошаване на състоянието в контролната група и в групата, която са имунизирани децата. Тоест, ние лекарите сме спокойни по отношение на безопасността на ваксините и за това можем да си позволиме с чиста съвест да препоръчаме тези ваксини да се прилагат, защото те са изключително ефикасни за предпазване от рак на маточната шийка. Националната програма за първична профилактика, която стартира през 2012 година, си постави дългосрочна цел 75% от момичетата на 12 годишна
възраст да бъдат обхванати във ваксината. Аз имах възможност да участвам в работната група по създаване на програмата и мисля, че вече така стана ясно защо избираме възраст от 12 години, защо тя е целевата група, в която провеждаме и родителите на тези момичета не заплащат ваксината. Не само защото тя е и във всички държави, които имат профилактика, а разликата обаче между останалите страни е, че в България липсва така наречените кетчъп програми, които да осигуряват безплатна имунизация и за по-големи момичета. Затова, нали, жени на възраст от 25 години. Затова така бях много доволна, че бях поканена от председателя на Националния координационен съвет по изпълнение на националната програма, доцент Любомир Киров, на експертна среща на специалисти, епидемиолози, педиатри, вирусолози, гинеколози на 18 и 19 юли в Смолян, където взехме решение, че ще предложим възрастта за имунизация да бъде разширена от 11 до 14 години, а тридозовият режим да бъде намален на двудозов. Това е така добрата новина, която имам да съобща. Разбира се, тя става факт, тя ще стане и в България факт, защото са установени и са докладвани на редица европейски и световни научни форуми, че двудозовият режим е ефективен колкото и тридозовия. Тоест, предимствата са много големи. Момичетата няма да бъдат обождани три пъти с игла, а два пъти. А това обаче освобождава и финансов ресурс, и благодарение на него ще има възможност да се увеличи обхватът на имунизираните с тази препоръчителна ваксина, без родителите да я заплащат. Ние подготвихме официален документ с предложение към Министерството на здравеопазването, националната програма да бъде актуализирана, като ще се разшири възрастови обхват от 11 до 14 години и се въведе двудозовият режим на приложение на двете ваксини. Така България ще се приближи към добрите европейски и световни практики за профилактика на рака на маточната шийка. В заключение искам да кажа, че най-добрата защита срещу рак на маточната шийка е ваксина, която да се прави преди започване на полуживот и задължително редовни профилактични прегледи и след започване на полуживот. Само тогава може да бъде намален на честотата на заболяването и, разбира се, за всяко дете, което е имунизирано, за всяка жена, ползата е индивидуална и е почти на 100%. Но за обществото като цяло е много важно, за да се намали изобщо разпространението на човешкия папиломен вирус, неговите генни типове, което вече е реален факт в страни с добра вакцинална практика, каквато е Австралия. Там има редуциране на заболявания с онкогенни човешки папиломени вируси до 30%. В тази връзка бих искала да призова майките на децата да направят профилактичен преглед, да си направят профилактичен преглед, за да може да бъдем спокойни, че имат добри цитомаски или ако има някакъв проблем, той е напълно лечим в момента. И разбира се, да не се страхуваме да имунизираме своите деца. Аз нямам, затова ще завърша с това, че аз, за съжаление, нямам дъщеря, имам един голям син, но моята любима племенница Лина,
я имунизирахме още през 2009 година на 15 годишна възраст, когато за България това беше изключително екзотично. Ваксината завърши в Англия, където тя продължи своето средно образование. Сега ще отговоря на част на вашите въпроси. Валентин, първият въпрос е на Валентин. Наблюдавани ли са алергични реакции от приложението на ваксините? Във всяка кратка характеристика на всички ваксини, не само на ваксините срещу рак на маточната шийка, абсолютно противопоказание е свръхчувствителност към активните съставки или към някои от помощните вещества, като адювантите. Затова пациентите, които имат такива проблеми, трябва да уведомят своят личен лекар. Той ще прецени дали е необходимо да прави консултация с алерголог, дали или ще откаже вакциниране. Защото най-важно е здравето на децата, да не се подлагат на по-висок риск. Разбира се, могат да бъдат направени изследвания, които да решат има ли конкретно към тези причинители алергия, свръхчувствителност и тогава да се реши дали да се постави. Втория въпрос ми го е задала Ян. Има ли данни, много интересен въпрос, има ли данни за мутиране на 16-18 тип на човешкия папиломен вирус, по подобие, например, на грипния вирус, което да обезсмисли и да отслаби ефекта от имунизацията. За щастие, не са установени такива данни. Напротив, съществува кръстосана резистентност, която ние можем да си осигуриме, ако имунизираме момичетата от 11 вече. Смятам, че ще бъде прието нашето предложение до 14 годишна възраст. Третият въпрос е на Миглена. Предстои ли реимунизация след третата игла на ваксините? Каква е продължителността на имунния отговор след завършване на имунизациите? Необходима ли е бустерна доза след 9-та или 10-та година? Не е установена необходимостта. Както виждате, дори се редуцира приема от препоръчваме както в световните вакцинални практики и в България да бъде намален на две дози първичната вакцина. Разбира се, в България имаме опит в това отношение с вакцината срещу хепатит B, за която екип наши учени на екип на професор Теодоров са установили и доктор Кирбокян са установили, че след прилагане на, така в кратко след прилагане на бустерна доза, всички изследвани деца, имунизирани преди повече от 15-20 години с хепатит B вакцина, дават много високо ниво на защитни неутрализиращи антитела, поради наличието на имунната памет. Затова за хепатит B ваксината, която също е чрез рекомбинантна технология, също предпазва от рак, от първичен рак на черния дроб, е установено, че не се налага бустерна доза. И четвъртият въпрос е: какъв е обхватът в България в момента? Това е много хубав въпрос на Ивелин. Да, на Ивелин. В първата година много висок беше обхватът, 24%, като в някои области дори е надхвърлил заложените като цел 75%. Например, в Съединените щати понякога е установено, че обхватът може да е 25%. Съпоставимо с Румъния и Гърция, ние сме отличници. Обаче в сравнение с Англия, Португалия, Шотландия, където вакцинираните момичета са над 85%, имаме много работа по този въпрос. За съжаление, ако сравним обаче постигнати обхват на национално ниво за 2013 година, първото тримесечие,
с първото 6-месечие, с първото 6-месечие от 1 януари до края на юни 2014 година, ще видим, че обхватът е намалял почти два пъти. Това, разбира се, подлежи на анализ и се надявам, че в Националния координационен съвет ще се вземат мерки за решението му. Аз благодаря много за вашето внимание и се надявам да увеличиме съвместно имунизационната.